нещо няма пране. Един път не го избърса тоя гъс и пащи мизерника. Жена? Ще малко зарива аз, ма. Къде ще ходиш? Зарива, излязъл пасаж. Да направим малко буркане за зимата да имаме такова. Няма за друга работа, цял ден ти парагашите бургани ще правя. Ама нямам, аз ще ги направя. Аз ще ги направя. Абе, преди какво ти скажи? Добре, отивам аз, отивам. Ало, Марчин? Ей, сега идвам. Чакай. Та слушайте ли е, Жена, прибрах съм, бе. Чуй, бе. Прибрах съм. Излез в тази баня, стига тази вода да не е помишена. Цял ден си тук. Айде, нещо знаеш как се пере, бе? Как се пере? Остави го сега как се пере. Айде, излез да си фърля едно душче. Цял ден ми се зеркала там на тия гьолови деца. Ще ги переш вчера. Къде ти е рибата? То нямаше риба, бе. То пасаж имал, ма... пасаж. Нищо нямаше. Вземи се къла цял ден. И кой искаш да ми кажеш, че цял ден седя, няма риба и ти чакаш? Ма не, то в риболова, това му е тънкото, чакането му е майката, то това е кефа, разбираш? Нямаше сега, какво направим? Сега, виж сега, ти работа ги разбереш, сега тук някой път ще говорим. Ай, после ще говорим, ще се изкъпе и ще говорим. Ти голям шник стана, бе. Вчера нямаше нищо, не ме подведаха. Сега ми се обадиха, че пак излязло пасажче такова. Шо пасажата горе пак тебе, бе? Кой знае ти си измислил? Няма ли всяка ти казвам, нещо? Ай, ще говоря, после ще се къснявам. Хората ме чакат, на вратата си. Айде. Ама съмнява с неговите риби. Кога е ходил той за риба? Пак сега? Всеки ден. Ах, мама ти да я съкън, вече да не изтаре нещо. Ей, гледа. Мама ти да я. Ще видя аз. Каква риба ще фаниш днеска? Какво става, бе? Малкото рибарче. Къде ти е рибата? Това риба, ма, то, нали, пасаж, масаж, пак нямаше нищо, ма, потънаха ма тия хора, бе. Пак, не, имаше там 5 рибки, ама това колето беше с мене, дето долу, ама такова. Дожаляваме за него, за човечеца, разбираш, му ги давах на него, защото... Да. Не, сега, сиромашко семейство съм. Да, Колето. Колето? От първия етаж. Да, бе, Колето. Деца на почивка с жена си. Ама, ай сега стига на жена, къде са, не ги знам. Виж сега, прибирам се тук, искам се изкъпя, изпотен съм целия, като изляза после ще се говорим. Като сега ме занимаваш ти, човек не може да са такова. Какво искаш, сега ще влезеш с мене, ли? Ай, не да влезеш, че съм изпотен. Ай, после ще говорим, после ще говорим. Аз ще изпочая с тебе, знаеш колко ще изпочая. Жена? Ще ходиш за риба, нали? Да, ма, ще ходя за риба. Пак ли?
Ти да ми викаш пак ли, ма? До вечера кушаеш. Що? Вчера риба ли ядах? Стига ми са пресайти на интересна. Добре, ако искаш, ай няма хора. Ай, няма да хора. Тук ще седя. Ай, не дай да ходиш. Не мога да ми отида. Хората ме чакат, говорил съм се, закъснявам даже. Ай, стигайте, какво толкова има? Пък, виж сега, ти си имаш работа тук, върши си спокойно работа, изчисти се. За какво искаш да се пречкам тук цял ден? Оправи си къщата нормално и така, ай, аз отивам. Ай, да много ти излезе късмета днеска. При тази се усеща ли, че... Що не си измислих нещо друго? Кога не съм се занимавал аз с риба? Жена! Жена! Каква статка? Аз ти казах, ма, си ми са къла днеска стара риба, обаче падаха накрая, знаеш. Давай, почвай, аз ще отида да си изпърля едно душче, че пак се поизпотих. Вземи се къла ти казвам. Искам масата тук да е цялата риби,